Покажи как се въртиш, покажи ми. Айде, покажи ми как се въртиш. Върти се сам, Стенка. Всички означения, разбира се, всички означения. Сам се върти, остави брат ти, сам се завърти, сам. Не може да се бориме с годините, но никой... Айде, върти се, върти се, върти се, върти се, върти се, айде, айде, айде. Да ни помогна. А тя на работа повече няма да ходи, нали? Болник ли е? Айде, върти се, върти се, върти, върти, върти. Вънка ли отивате? Чао! Чао! Чао, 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 чао! Дай целувка. С външния си вид, защото при нас е Дай лъчи целувка. за мен на този етап е най-важна песента, Целувка! която би го И я не мога да кръпната, нямам зъби. Е, така че това ще мога да си позволя да Целувка! Дай целувка. с тялото си и това как изглежда. Стани, ела да ми дадеш целувка, ела. Ела. Съм в тази посока и Опа! поддържам това. Нема, то пада. Ако трябва да съм честна, просто по-голям цели, който не държи искрено. Всичко окей. не може.